The first episode of Volleyball Explained was devoted to the organization of our game when the other team is serving. What happens next? Това е половината от мача. Другата половина ние биеме сервис, противника посреща и отиграва. Какво се случва тогава? Как ще подготвим нашия отбор за това? Като анализираме тяхната игра. Чудесно, анализираме тяхната игра. Ние сме били сервис и трябва да противодействаме на тяхната игра. Тренираме да кажем сервис в зона. Ама защо тренираме сервис в зона? Това е един вариант. Друг вариант. Да изолираме един от нападателите. Да изолираме един от нападателите. Значи ако имаме слаб, може да имаме там, обаче може да изолираме един от нападателите. Друг вариант, защо биеме сервис там? За на разпределителя топката да идва по неудобна позиция. Трети вариант. Чудесен отговор. Let's examine an interesting case in this regard. We have an analysis that the opposite has a very high efficiency on a fast ball, but much lower efficiency on a high ball. So, how can we let the opposite attack high balls instead of fast balls? When the reception is around position 3, the setter is able to accelerate the speed of the ball. When it is towards position 2, that's not possible and it would be key for our task. Statistically, serving to position 1 means that a lot of balls will be received towards position 2. The conclusion is that serving to position 1 is essential for our tactical idea. Какво се случва след 20-та точка? Защо след 20-та? Защото сме вече даже след 21-та. Защото сме много близко до финала на гейма, където може да го спечелиш и да го загубиш. И там какво се случва? Много голям процент от хората правят това, което, в което се чувстват най-сигурно. Тоест, ако някой задива само по диагонала, е твърде вероятно след 20-та точка при близък резултат 21-20, 23-22 да направи това, което може. По-малко вероятно е да направи това, което му е по-трудно. Съответно, ние имаме такова изследване, какво се случва след 23-та точка, къде дига разпределителя и как забива нападател. Има един, сега ми прави впечатление, в американски отбор Тейлор Сандърс, който след 20-та точка всичките топки ги пуска, защото е стагнал да играва. Особено когато е 23 или 24, той имаше на тази олимпиада 6 или 7 възможности да затвори гейма, да го спечели или да го загуби там. Нали, последните точки, той всичките топки ги прехвърли. Не иска той отговорността да е негов. Иска да прехвърли от другата страна, пък да му мисля от другите да се оправи. Може да има и такъв анализ. Значи този след 23-та точка няма да забива. Нали? Ние затова ще направим така, че да атакува той. Защото вероятността да му извади е много по-голяма.